Играеме рейстар. Значи имам първо, дай да отидем на гараж. Само такива имаме. Иначе ли, дай да видим тук на какво. Има само гараж. Ей, отиваме. О, как успях? Аз направо не знам как успях това да направя. И победих! Ама това е само ниво 1. Ама също имаме 100 от тези. Сега тук можем, например, да си направим спид. Така че дай, например, да си направим тук спид и хандлинг повече и мисля, че само това е. Им нещо в стол. Не. Давай бързо. О май гад. Игнори това. Защото отивам 232 км в час. 232 км в час. О. Какво? Ама че тази кола горе-долу ме Я прескочих тази кола направо. Правя много бързо, че я даже прескочих тази кола. О, не. Първи сме. Име 100. Сега какво тук да апгрейднем? Дай топ спид. И давай. Ама че реклама. Не мерси. И давай колкото бързо мога. Игнори тази част пак. Аз съм 6, но ще съм първи със сигурност. Филм! Това е проблема. Отим 180, 190, 200, 220. Ама че... Това финиш ли? Не е финиш. Всичките вече победиха? Всичките вече победиха. Аз съм 6, ама иначе ли ме 80. Сега какво да апгрейднем? Айде това на макс. И tap to continue. Каква е тази реклама?
И пак сме тук. Еми, това беше много бързо. Реклама. О, уи. О! Има obstacles. Аз искам да играя с истински хора. Това мога ли в тази игра? Ей! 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 Аз ще съм първи и няма да се. Я го виж. Какво? И... да. Първи сме. Още малко имаме нов айтъм. И всички сега имаме нова кола. Ама има само толкова. Реклама пак. Пак сме тук. Win the race, use nitro, use shield. Окей. Аз не знам, че има shield. Първият път, когато играех тази игра, нямаше shield, така че сигурно са я апдейтнали много вече. Все едно, но игнорита зи част. Ама за някакъв реал. Какво става? Няма да има много от тези. Окей, тук сигурно ще има вентилатор. Аз знам това. Тук ще има вентилатор част. Има някой там. Виждаш ли? От някакъв начин ти някакви ще спреш ли да ми даваш такива? За да мога да победа тази игра. В принцип играта е за рейджване. Не. Сега можем по-бързи да сме. Окей. Да го апгрейднем това. И после имаме реклама. Пак сме тук. Значи, ако искате да знаете кога ще спра тази игра, ще я спра, когато сме на ниво 10. И сега сме на ниво 6. Също дай да го... Може ли да направим това? Не. Не. Как те всеки път успяват в някакъв начин? Как те всеки път успяват да го минават? Какво, някакъв си са хакари и го минават ли? Окей, никой не я премина тази част. Аз съм първи. И сега съм пети. Браво! Игра, никой не те харесва. Ти просто правиш хората да хакват и после ти си все едно нищо не направи. Виж, аз съм шести, на ниво 6. Не става. Тази игра просто мислиш, че нищо...
Окей. Това нищо не ми даде. Първо. Сложим само толкова си. Сега колко бързо? Спри да ми... Пак сме тук. Има нещо в гараж. Сега кое искаш? Това или това? Аз искам това. И... Айде. Това е отивам бързо. Преди харесвах тази игра, но направиха, че все едно всичко е много по-бързо и направиха хората да хакват. Аз помня така да беше, че никой не може да хакира, ама после направиха, че просто ботовете хакират. Хакват. Давай! Yes! Най-сетне тези ботове не се телепортираха. Ако не се телепортираха в първия път, ще да е много добре. И дай просто да си апгрейднем колко бързи сме, защото мисля, че това е нормално каквото трябва да направим. И пак една нова реклама. Ако искате да знаете каква беше рекламата, просто беше някой все едно да казва: о, ако сканираш това, имаш 5000 джемс. И после все едно: о, ако сканираш това, имаш 10 000 джемс. И аз се опитах отпреди и това със сигурност не стана. Не го инсталирай, иначе ли не казвам името, за да не го инсталирате и те да направят пари от просто да ви скамват. Как съм пети? Не. Съм в някакъв начин. Как всички так се пребиха себе си. Почти сме там. Я виж колко километра в час отивам. 240. Това е колкото километра в час моята кола, на моята майка кола може да отива. 240 км в час. Име Макс и просто апгрейдваме аз. Не можем просто така, че дай ми реклама